Пътуването се измерва по-добре с приятели, отколкото с километри. А днес в Друмомания по здравната телевизия Кот Хелт ще изминем хиляди километри приятелство. Аз съм Магдалена Гигова и нямам търпение да стана вашия гид в докосването до един рубин, пет ивици небе и една звезда. Както се казва в стих, посветен на Куба. Предполагам, че всички красоти на Куба са си на мястото, защото българите тази зима наистина са се запътили към Карибите. С какво ще ги изненадате? Те очакват омая, слънце, море, приятелство, танци. Sí. Son muchas las personas que están esperando. Да, наистина много са хората, които чакат да пътуват в Куба. Esta anterior semana ha sido intensa de trabajo. Предишната седмица беше много интензивна по отношение Nuestra на работа. Nuestra oficina consular llena de personas solicitando visados. В консулския отдел беше пълно с хора, които искаха визи. Las visas de turismo las damos en el momento. На момента издаваме туристическите визи. Y las personas desean viajar a lugares donde la naturaleza es muy pródiga, es muy agradable. A los cayos de Cuba. И хората имат желание наистина да отидат там, където природата е много приятна, като например Кайос в Куба. Кайо Гильермо, Хардинес дел Рей. Хардинес дел Рей, Кайо Гильермо. Разкажете малко повече за тези места, защото за българина знаете, Куба си е Хавана, Варадеро, Тринидад. Bueno, bueno. Los búlgaros saben ya más de Cuba que yo. Muchos búlgaros. Много българи знаят повече за Куба от мен. Y conocen también que hay lugares paradisíacos, lugares muy hermosos fuera de la isla. И знаят също така, че има наистина райски кътчета извън острова. Son precisamente los cayos pequeños. И това са малките островчета Кайос.